И здравейте, приятели! Аз съм Михаела. В днешното видео пак ще бъдем в кухнята и пак ще готвим пилешки хапки с корнфлекс, но и този път чипс. За да направим пилешки хапки с корнфлекс ще ни трябват пилешко филе от гърди, корнфлекс и 2 яйца. И ето така трябва да изглежда всичко. Ето трябва да имаме корнфлекс, разбъркано яйце и пилешки филет от гърди. Мисля, че беше така се казваше, не знам. И сега, мисля, че сте гледали миналото ми видео, не знам, ще трябва да видя. Ги посолихме сега тези и ги нарязахме. И сега ще вземем, например, ето това. Потапяме ето така и от двете страни. Малко се хлъзга, да. След това взимаме и от двете страни хубаво потапяме с корнфлекс. И ще се върна, като всичките съм ги направила в корнфлекс и след това ще ги спържим. И ето ги всичките направени пилешки хапки с корнфлекс. И сега ще ги пържим. И ето, хора, как се получиха пилешките хапки с корнфлекс. Малко панировката им паднала, но нищо. Сега ще питаме брат ми колко ги оценява. Колко ги оценяваш? Бих казал, че то за хрупкави са топ 10 от 10. Направо 100 от 10, защото са топли. Добре, и сега ще направим нещо като чипс. Не знам дали ще се получи. Ще пробвам дали ще стане. И само ще кажа, пробвахме, не е сурово месото, мога да готвя, така че ударете един лайк. За да си направим чипс, ни трябва картофи и ги режем на ето такива тънки части. Да покажем някъде ето толкова. Някои не ни се получават и стават така, но няма проблем. Но задължително трябва да са на ето такива тънки части, за да се получи чипс. И хора, сега чакаме нашия котлон да загрее, за да направим нашия чипс. И ще си направим на моят поне любим сос, който е с копър, мляко и сол. Сега ще покажа. За да направим нашия сос, ни трябва кисело мляко, сол и най-важното копър. О, и забравих да добавя купичка също, защото нали ще сипваме киселото мляко, ще трябва да го разбъркаме, след това сипваме сол и копър и пак бъркаме. Ето, сложихме кисело мляко и го разбъркахме. Сега сложихме и сега сол и пак бъркаме и ще се върна. Ето го е нашия чипс, вече готов. Да, има някои, които не са се получили много добре, но сега ще пробваме. То наистина се е получил като чипс. Толкова е хрупкаво. И сега правим соса, защото трябваше да гледам чипса. Така че сега го почваме и соса. Сложили сме сол по вкус и бъркаме. След това ще трябва да нарежем копъра. Но първо, като сме сложили сол, опитваме дали ни е достатъчно, дали ни е солено, дали не е за това. Опитваме. Може би още маличко. Така че сега взимаме солта и слагаме съвсем малко. Оп, готово. И пак бъркаме. Може би този канал няма да бъде толкова много за, може би за влог, за игри, за такива работи. Затова може би най-много ще готвя, защото вече ми идва интереса да готвя и много искам. Искам се науча на други
работи, които да готвя и много ми е интересно да готвя, но съжалявам, че миналата седмица нямаше видео, мисля, че просто нямах възможност. И да, сега готвим малко. Сега добре. И сега ще нарежем копъра. Взимаме си поне две. То една. Добре. Мисля, че ще ни трябват две. Не знам, не съм много сигурна. Бе, колкото ми дойде, колкото хубаво стане, толкова допри. Допри малко без захар, пак вода. И сега взимаме и ще режем. Ето, откъснахме си. Хора, чипса наистина много добре се получи. Даже брат ми го пробва. Каза, че е супер. Не е сурово, спокойно, мога да готвя. Сега режем хубаво копъра на малки части. И да. Видели снимам видео, така че не се показвай. Ето тук е камера. Да отражен си. Да, иде още не потопитай. Хрупка воле. Хрупка воле чипса. Не, ама ще чакаш, хайде, чао. Още малко, айди, правя соса. Махай се, стига. Офа. Ето и брат ми каза, даже хрупкаво. Така, сега. Ето, взимам си копър и режем. Между другото, хора, знаете какво става? Значи, днес се събуждам и чум някой да звъни. Викам, това сигурно нещо, да, сигурно майка ми ще нам пече, но не, майка ми на работа. И виждам, вече минават няколко пъти, пак звъни. Не обръщам внимание. Минават пак няколко пъти, пак звъни. Викам, добре, това, какво може да е? Добре, на петия път вече почваме да ми взема вниманието и да отида да проверя. Отивам да проверя и какво? Няма никой. Викам си, окей, ще си играя още. След това, минава малко време, пак звъни. Ще си играя още. След това кемпа, само че не играя, а кемпа. Кое е на вратата? Няма никой на вратата. Това е днес. Буквално не мога да проверям кой ще се прави шеги. Айде да ми кажа друго. С някой, който не познава. И нали кемпа няма никой и качвам се на горите, дали някой се скрил. Не, слизам долу, никой няма. Викам си, окей. Накрая майка ми си дойде и се пак звъни някой. И майка ми викам, то сигурно развален звънеца. И аз викам, няма как да е развален. Той няма много години и още си работи. Сигурно някъде 2020 ни е този звънец. Но се окаже, че сигурно кажа, че сега не чувам никой да звъни. А днес сме петък, т.е. утре ще кача видеото, т.е. събота. Т.е. видеото ще го гледате. Малко объркано, да, знам. И ако чувате брат ми, съжалявам. Така ще се върна, когато нарежа копъра. Ето нашият сос е готов. Сложихме копър и го разбъркахме. Стана чудесен. Великолепен. И хора, сега всичко ни е готово. Да ни е бон апетит! И това беше всичко от мен. Чао!